чакай. Добре, светнете ви, защото адски, който не трябва. Който ще снима с телефон, давайте сега. Защо? Ако някой ме предава онлайн в момента, майко, жесток. Браво. Останала ли е материя? Вие сте жестоки. Едините виж. Браво, трех остана. Обращение към този, който ме гледа или тези онлайн. Загубихте, че не сте тук в залата. Това е сега. Колко яко. Жестоко. Боце, ти имаш изтри, вади телефона, снимай ми ти, бе. Отзад, да я си направи взел. Жестоко, чакай да направим нещо. Жестоко! Жестоко! Ида, ида! А, ва! Жестоко, жестоко. Айде, вие, дай да пеят тия дето гледат онлайн, или които ги записват. Специален поздрав за всички, които не са в залата.